Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Въпрос на Георги Георгиев, който се интересува от първо липсата на надписите Mission We Know върху автомобилите на Ferrari във Формула 1. Какво представлява този спонсор, откъде идва и каква е причината пък за липсата му в една най-малка част от последните надпревари. Значи, това е една търговска марка на Филип Морис. Един от основните спонсори на Ферари от много-много години. Това е тази модерна технология на различен тип използване на тютюневите изделия. По принцип, Филип Морис остава спонсор на Ферари и ще бъде спонсор на Ферари в следващите години, като вероятно ще използва подобен тип марки там, където е възможно. Защото тези електронни системи за използване на тютюневи изделия, каквато и да е друга технология, всъщност не са позволени за реклама навсякъде. И пак има онова разделение на отделни писти, на отделни места, където може да се популяризира подобен бранд и другаде, където това не е възможно. Значи, Филип Морис всъщност продължава да бъде един от сериозните донори на екипа на Ферари, независимо от всичко, независимо, че често пъти под каквато и да е форма не може човек да знае, че има такава връзка, но тя ще продължи, защото във Филип Морис смятат, че технологично и в бъдеще, както на времето беше с цигарите, могат да правят една много хубава асоциация с Формула 1 и да продължат да работят. Между другото, British American Tobacco също имат бранд, който пък е свързан с Макларан и така нататък. Тези неща не отпадат, независимо от факта, че всичко се трансформира и изглежда по съвсем различен начин. Но е факт също така, че големината на логата, представянето на всички тези продукти намалява. Но, пак казвам, има начини, по които се използва Формула 1 като платформа, като високотехнологичен спорт, много популярен в целия свят, за да продължат подобни продукти да се популяризират. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.